Да, поправиш там на нене. Аме, пушти го прямо. Проблем да бе. Ето така че. Тоа явно е дјало. Лятото на тоа. Ајде, ајде. Кога притисна пада пак ти кажа. Пак. Или како? Браво е, Крис! Браво, Тедо! Браво, Тедо! Пак, ножица! Ножица! Браво, Радо, браво! Лес, Мирчане, лес! Тргай! Давай! Крис, сбуни се, Крис! Пак е сгнал. Обрни. Рано доле, добре. Давай тука. Тедо, вратаја! Ајде. Пак! Искај. Пак. Зимај. Бутај го, Дај, Тедо! Браво, Крис! Браво, е! Ајде само опаде. Браво, е! Добре. Ајде. Добре беше, бе, Ице. Отписките куда толкова? Искате.
Браво, Крис. Излезе Мирчане, излезе. Ајде, браво. Браво, Георги. Там беше Алекс. Ајде, искај. Да, кој е тоа? Што правиш, бе? Футбол не играеш така. Кој е така? Спагати. Атакувај. Атакувај. Изгуби топката. Браво, Сашо. Јана. Ета мрада обегај навътре. Глава. Искај бите. Браво. Напред, Мовка. Глава, ти си вътре. Алекс, зад тебе! Дай напред, бутай Зарко, бутай напред, сам си, много сам. Дай, Нижбет! Нижбет! Браво, Дани! Браво, няма нищо. Сам бутай напред, сам. Много лесно, бите!
Ајде ти му иска. To je to? Ај побрзо више. Картон за съблечене. Давай за прочь. Ја да си с него. Мите, прибирај! Нигде фащаше. Те по-бързичко. Мойше. Браво, браво. Браво, няма нищо. Да. Дай ми те! Браво, браво за атаката! Аз! Вите, дай сте го! Вите, ще тръгни! Защото понеделник бях след работа. Там може, да. Ajde, bratno. Ajde, Mite. Биго е! Мите! Мите, изостана. Мите. Иде там, че е за тебе, за тебе. Иде, гледай го.
Ляво, ляво, хоп ляво. Още трпените, още ли да? Видите? Алекс, зад тебе! Aí, mata. Kurze човек бе, обладете топка бе. Bravo. И пред него мите. Не, сте. Сам гам, спојно. Не, чакай, играј. Играј, Радо. Pagen is dat?
Вите, отвагај! Ај стига гледа, бе! Главата е Мите, не с... Браво, бе. Супер. Браво. Да се разбрали, бе. Некои играат, няма ничего. Буте сам напред, буте докато има терен. Да. Вижте отгор, няма един човек. Той да зумни. Явно. Ето, издигай. Hadi hadi. Ау, еди бе. Аре, десен де. Връщайте! Ау, еди бе. Спокойно, спокойно бе. Браво, Дани.
Връщайте! Не бъде тук, така че ще стане клик там на един палче. Едно, давайте едно, пребили леко. Крис, застани. Давай напред! Ой, Дани! Браво, Ниждет, браво, Дани! Пазия! Искай! Влез, Крис. Ти подигаш ръка, бе. А в класа така не. Само не удобен за десни. Абе, само да те хубаво. Или сляп ма външен. Не там, не там. Мога без по-надяна за избитата там супер. Ядо, обръщай леко. Ядо, влизай! Браво, Тедо! Тедо! Браво и за Ниждет с асистенцията. Браво на Ниждет с асистенцията. Дигайте главите, нищо, давай, играй. Така става после. Ясно. Ясно.
Та не извикај! Ако файл няма как ти. Дали? Така ще има къса. А можеш принуден и чистяло. Мога, трябва да има председател. Трябва да направя репортаж.